И здравейте хора, аз съм Калян и днес да ви кажа, че... Кой ще да казвам? Днес да ви кажа откъде се добивате от тези работи, от как снимате от компютрите и от телефоните. Аз снимах видеозапис, ама това ще я кача в YouTube. Да напише долу в коментарите откъде от телефона ми аз да си го намеря, да почвам да снимам клип на Minecraft и на всички от моя телефон даже. Minecraft, такива работи, но лайквайте повече. Само кажете, аз ще го кача, но ще няколко секунди. Само ми кажете. Този един път не съм снимал с Mobizen, защото той за нищо не става. Нали, Mobizen е някъде към добит с разни глупости. И това може да е голяма простия с Mobizen да снимаш и няколко часа да снимаш с шибания Mobizen и когато го снимаш, той се маха, ама искам да излезне Mobizen за Lenovo, ама може да не излезне. Може да излезне чак 2016 година, не се знае. Аз да не знам, ама може да снимам някой ден на GTA San Andreas на телефона ми и на всякакви работи. Както братовчетка ми се захвана да снима такива работи, да качва много клипове, ама тя се казва Яси Беги, напишете. И това ще е всичко от този клип. Надявам да се харесал, да ви харесва. Напишете долу в коментарите, което казах и ме послушайте много добре. Лайквайте за всичко. И това ще е от днес. Чао!